А, супер, вали сняг, замръзваме ръката. Добро утро! Аудиото ще е някакъв ужас, надявам се да не, ама ще е. И да, вижте какво се направихме. Какво правих да е, вижте какво правих. Run free. And dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. И нещо ми се сфана готино с максимуса и само боли. Ха. Не знам защо, сега ще си разтегна в залата. Бая. This is where we fight! Представете ли си, аз съм първа смяна след два дена. Как ще ходам даско, бе? То е студ. Бе, това е ненормална работа. Сега ми дойде една идея за видео, така че ако има някой в залата приятел, ще го накарам да го направим. Ай. Приеми го, брат. Някои хора не те харесват. Трябва въпрос да приемеш, че някои хора не те харесват. А как така? Не те харесват. А как така? Спокойно. Ще се справим. Няма. Двамата ли? Да, добро. Както добре знаете, аз обичам да правя филми. И сега ще ви направя един индийски сериал. О, да. Той ще ми помага да... Сега тук ще слушаш тази песен. Коя? Знаеш? Я дай. Някакъв АТ навънка е много гадно. И затова ще ви пусна филм, за да може да... Бахте жената. Ай, пускай. Пази се. Ти люби жена ми. Здравей, Абдуле. Ти не беше. Говори ми. Азис, Абду, Рахал, Ранил, Дейпа. Не. Говори ми! Азис, Ахил, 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 Ахил! Отговори ми! Азис, Ану, Араш, Ана, Ахил, Ена, Ена, Еба, Дева. Ана, Дева. Азис, Аку, Анил, Дева. Да, ще кажеш, отговори ми. А? Отговори ми. Отговори ми. Изус, Абду, Ахаш, Азис, Рахил, Ахил, Махил. Стреля, Абдуле. Аз какво трябва да кажа, брат? Трябва да го да кажа. Индийски сериал е, готинко. Може би, не е толкова хубав. Не, не знам с каква песен още сложа. Ти мега яки филми измисли. Вайл много ми харесва, но много е готин. И мисля, че събере един много гледания. Вайрал, бич, вайрал! Той каза всичко. Давай, животно! Давай, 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 ти можеш, ти можеш! That's what she said! Ами, това беше. Другия път ще разберете, не знам всъщност кога ще разберете какво стана, но ще разберете някой път. Аз трябва, но го ставам тук да си мръзне. И ще се видим след малко. О! Сега се прибрах. И... Никаква идея какво ще правя. Ще чакам Илия.
да дойде и ще направи интервю с нея. Да, и вече ще приключвам за днес. Утре за да се оправи времето и да мога да направя нещо готино. Ако ми не знам. Съвим гад, ще дойде Иля. Иля, да правиш интервю с мен. Искаш ли? Аре да е. Моля те. Ако му обичаш. Ако му обичаш, Иля. Моля те. Иля. Ще правиш ли интервю с мен? Да. Наистина ли? Да. Кога? Сега. Почваме, значи. Да. Каква искаш да станеш като пораснеш голяма? Ти, ти малко патенци ли си? Голяма патка. Едно, две, три, четири, пет. Ето, колко може да броиш? Какво стана? Толко ли? Я, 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 искаш ли? Ела, ела тук. Шито ли? Какво става? Кучето му става ме. Да, гуше бачо. Да, бачи си. Ти тук сачка. Бум! Защо сега плачеш пак? Бум! Бум, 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 бум. А кучето ми мах страх ме. Страх те? Да. Гуше бачо тогава. Да. Гуше бачо. И стахме! Гуши бачи тогава. Еми това ще е за днеска. Заради тъпото време не мога да направя нещо готино. Но, харесайте, коментирайте, поделете. И сега видим утре. I am the one, the way your time don't need a gun to get respect.